С пиеса на световно известния режисьор и драматург Мартин Макдонал ще изненада смолянската публика Стайко Мурджев в началото на новия театрален сезон. Текстът се казва «Бившата мис на малкия град». Това е, бих казал, една модерна класика вече в световната драматургия. Това са роли, които всеки един актьор би искал да изиграе. Така че си мисля, че това ще бъде любопитен текст за републиката на Смолян. Репетиционният процес още тече. В спектакъла участват Емилия Ованесян, Васил Читанов, Мариан Бозуков и Божана Мановска. Надявам се, че заглавието ще привлече хората, ще им бъде интересно и се надявам, че ще влязат колкото се може повече хора да видят артистите на града си. Премиерата на спектакъла ще е на 29 септември.